Защо когато помагаме на другите, печелим и ние? В продължение на много години ние се фокусираме върху индивидуалните двигатели на успеха – страст, упорита работа, талант и късмет. Но днес успехът все повече зависи от това как си взаимодействаме с другите. Алтруистът, егоистът и кантарът са трите основни роли в социалните взаимоотношения и се проявяват най-вече в бизнес средата. Егоистите са като черни дупки. Те засмукват максимално количество облаги и енергия от фирмата, без да се интересуват какво причиняват с това на колегите си. Кантарите са най-многобройната група и следват принципа колкото ти на мене, толкова аз на тебе. Алтруистите са най-малко, но имат силата да трансформират както отделни хора, така и цели компании и общности, като внасят атмосфера на доверие, уважение, лоялност в взаимоотношенията. Те щедро споделят времето, енергията, знанията, уменията, идеите и връзките си с другите, без да очакват нищо в замяна. Някои от тях обаче прегарят, затова умните алтруисти не позволяват да бъдат превръщани в изтривалки. Те не само правят организацията по-добра, а и самите печелят повече признания и успехи и се чувстват по-удовлетворени и щастливи от останалите групи. Извадка от книгата «Дай ще получиш» на Адам Грант. Нашия бизнес модел е невероятно успешен, защото е изграден на базата на алтруистичния модел. Споделяме времето, енергията, знанията, уменията, идеите и връзките си с другите. Лесно приложимо за всеки, когато отвори сърцето си. Инвестицията е еднократна, а резултатът и печалбите са вечни. Ако имате въпроси относно този бизнес модел, свържете се с мен или задавайте въпросите си онлайн. Заедно ще вървим по пътя към успеха. Последвайте ме и в моята веб страница www.borislavametaxchova.com.